Здравейте на всички, започва моят дневен влог 7. Надявам се да ви хареса и надявам се да оцените моето видео и това, което правя за вас. Така че гледайте и се надявам да ударите по един палец и да споделите с ваши познати и споделете в социалните мрежи. Това е стадион Пловдив. Това, което е пред вас, това е стадион Пловдив. Или поне това е един от най-големите стадиони. Поне беше. Бил е, както се казва. Виждате за какво чудо става дума. И е един от първите с осветление и един от най-големите стадиони. Може би само националния е съпоставим с този. Но сега вече взеха да строят и вече има нови стадиони. Както се казва. Виждате какъв стадион е, какво нещо е. И днескашният ми влог, който е, вие виждате, който е разходка на гребната база. Все пак минавам покрай стадион Пловдив и нямаше как да не го снимам и да не го включа в днешния ми влог, който се намира на гребната база, до гребната база. Фактически тук на гребната база това бяха едни от основните неща, които можеше да се види на гребната база. Гребната база, гребния канал, стадион Пловдив и зоологическата градина. И вече сега повечето хора идват тук, има частни клубове. И идват, има разни тенис кортове, има частни тенис кортове, частни футболни отбори, частни неща. Така че повечето хора тук идват заради други неща, както се казва, но не и заради стадион Пловдив или виждате, това е осветлението, вижте как е осветлението. Ето и там поливат кортовите. Така че тук едно време аз съм прекарвал много време като спортист, като футболист, идвахме редовно, дали по мачове, дали преди това лека атлетика, футбол. Тук като деца, както се казва, имаше дори басейн, идвахме се къпем. Мисля, че балона се казваше. Но виждате какво остана от стадион Пловдив. Или поне той си е тук стадиона, никъде не е отишъл. Но просто виждате какво съоръжение, какво нещо е. Сега вече има нови стадиони, изграждат, нови стадиони се правят. Ето го стадиона.
Здравейте! Намирам се на гребната база и в най-голямата жега правя кадри за вас. Надявам се да ви харесва. Ето още малко кадри от гребната база. Вече съм на мощчето. Както се казва, преполовил съм. Това е на средата. А и видеото ми ще... Това ще го кача. И тези кадри ще ги сложа в средата на видеото. Така че гледайте. Сигурно ще има още половината от кадрите, които може да видите. И тук съм. Разкарвам се по гребната база. Няма никой, естествено. Супер топло е времето, жега. Пловдив е доста жешко, както се казва, топличко. Тук съм на мощчето, това мощче вечерно време е доста интересно. Доста хубаво за разходки, гребната база става, както и през деня, както и вечерта. Но нормално ви казвам, сега в жегите, кой да е на гребната, освен аз да снимам. Така че аз нарочно съм го подбрал това време, когато няма състезания, няма хора много, да мога спокойно да си направя кадрите и да си направя клипчето и видеото, което искам да заснема, а именно дневен влог 7. Така че гледайте, има още какво да видите в моето видео.